Здравейте хора, аз съм Теди и вие гледате Криси и Иван. Здравейте, ние сме Криси и Иван. И вие сте отново с нас. Вижте как се поместихме, бе. Та днес ще говорим за видовете родители. Надебеляла си. Какво яде днеска? Пак си яла тея бокуци, нали? Аз ти казах, трябва да бъдеш на диета. Моля. Собствено си дъщеря ли ще обиждаш, бе? Погледни се себе си, погледни точки мама, кой знае колко били си пилки седи кебабчета си взяла. Просто сме били гладни, ти взеш цялата храна, бе. А не сме гладни, бе. И това ни води до втория тип родители. Трябва да избереш чините, трябва да пуснеш пак смокачка. Майка ти скоро ще се върне. Трябва да купиш 5 яйца, 10 голяма домати и 1 картоф. Добре, тръгвам. Чакай, така не се излиза. Навънка не. Вък е студено, после ще ми имаш разболяна съм, не ми се ходи на училище. Болен съм, ма те и другите са болни, ма ти не си като другите. Я ви че яки, тук ми ще говориш така. И още едно ще за глава. Добре, мамо, отивам до магазина. Ходи до магазина и хващате бола. Али... Отивам на даскало. Така, първо. Хубаво отиваш, напишеш домашните. Парянат някакъв вък да я скараш. Второ. 7.00 те искам тук, ясно ти е. 0.0. Аз 7.00 свършам даскало. И ще ме интересувам. Ще побързаш малко, ще полетиш, ако трябва от училище. Ама, Всяка училище една минута, когато закъснеш, ще бъде една седмица без излизане навънка. Без компютър, без лаптоп и без радио. Защо ми извика? Искаш нещо да ми кажеш? Аз още ме боли мисля, че ако тая кока. Значи, да знаеш, че спомнал съм доктор, така че пих. Аз съм облегова, така че моля просто да не ме занимаваш, не знаеш. Добре, хубаво. Виж сега, преди да ми каквото си искаш, само да съм. Ама слушай какво, аз не съм знала, че полицията знае къде живеем ви. Опа си наива, бързошко така. Аз тръгвам за като знаеш. Къде тръгваш сам? Гледай си нощ новините. Гледай пак колко хора се избили. Никъде няма тръгваш. Той е на друг. Никъде няма ходиш сам. Защо ме интересува? Ама аз съм на 18! Ме той ще съм 18, аз съм на 40. Все още по-голям от теб. Айде, хващаме за ръчичка. Тръгваме, маме. Хайде, маме. Мамо, хората вече ще ми се смеят. Шалко ще няма да се обуди, се обличеш. Айде, маме. Айде, стига. Айде, маме. Оправя си стая. Какво е това? Бе, ни за нищо не ставаш, бе, нека дрънк. Пак докустима. Виждаш ли какво е? Виждаш ли го? Там няма нищо. Така ли? А това според теб какво е? Виждам. Вижте го. Викам, че нищо няма. Това според вас какво е? Много чисто се вижда, че тук има букулка. Викаш, че си оправил стаята. За нищичко не ставаш, за нищичко. Казвам си. Не знам вече какво ще правим нашия. Значи, с една излиза, на друга прави дете. Още малко ще вземе да ми излиза и с приятели навън. Просто, аз за това не съм мотива тоя. Нищо ни помага вкъщи. Ма нищичко, само чини ми. Ма какво е това? Тук няма ми помогне да ме разтри малко. Няма такъв ужасен си, няма. Аз не мога, стига спомене моите. И това беше кръвът за днес, надявам да ви харесал. Ако какво ви харесал? Може да го харесате, ако Ако сте родител, no hate, like. Да, ако не сме ви харесали случайно, може да натиснете това бутончице долу и да се абонирате. Още, може да намерите социалните ни мрежи И страничката ни долу в описанието. Повече от нас и до другия петък.